Към днешна дата, съгласно и системата ЕСТИ, която имаме, в курорта Боровец има 25 чуждестранни туристи, от които 21 са английски, на които утрин предстои заминаване с чартър, така че на територията на курорта ще останат 4 граждани на Сърбия, всъщност един австриец и 3 от Сърбия, които също в рамките на утрешния ден ще заминат за своята страна. На територията на Пампурово има 16 чуждестранни туристи, които също, сега ще ви кажа откъде са, от Румъния 1, от Русия 4, които утре отпътуват, от Турция 5 и от Хърватия има 2, които също в рамките на утрешния ден, и хърватите, мисля, че в събота, предстои да отпътуват. Банско, който е всъщност и курорта под карантина, също има към момента